Партия Величие е една организация, която от тук нататък много добре ще се структурира, икономически и политически ще подобри живота на своите избиратели и своите членове. Това, което виждам в света е, че вече няма национални държави, вече има капитал. Тези хора, които избират по този начин, както са избрали сега, те имат право да избират и да правят каквото си искат. Това е тяхната свободна воля. Но аз вярвам в националните идеали и тези национални идеали ще ги направим партийни. Или ще имаме държава в по-умален вид. В тази държава ние обявяваме примирие с външните фактори. Понеже ако те са достатъчно умни, няма да се занимават с нашите действия, защото нашите действия няма да са в ущърб на външната държава в никакъв случай. Те ще развиват само това, което ние имаме подкрепа и може да развиваме. Това нещо, така или иначе, ще е полезно за тях, ще има търговски отношения, ще могат някои неща да се вземат като ноу-хау, ще го даваме безплатно, но ние, олигархията, срещу нас няма да може да се изправи, нито пък властта. И затова олигархията и властта трябва да кажат, тези територии ги отстъпваме като резервати на такъв тип хора, за да няма иначе цялостни проблеми. Защото вижте, цялостните проблеми идват, когато вътре има недоволство. Наистина предлагам на управляващите. Мен днеска ми казаха да се уреждам среща с хората на Румен Радев или не искам да се виждам. Значи, ние не искаме нито индулгенции, нито искаме по някакъв начин някакво специално отношение. Имаме два пътя. Пътя на войната, пътя на мира. Те трябва да си го изберат. Ако Румен Радев от тук нататък покаже, че той избира, нас нека да ни приеме като част от олигарсите. Всеки олигарх си има някаква територия. Да приеме партия Величие, това е партията на народа, на този народ, който иска труд, развитие, равноправенство, общ просперитет. Народа, който поставя общото над личното, нека оставим една такава територия за хората, които предпочитат общо над личното и в България и в чужбина. Ще направим организацията, ще я структурираме така, че да можем ежедневно ние да извършваме действия, които да ни подобряват. Ще има образование за нашите деца, неусетно ще направим здравеопазване. Всяко нещо ще го направим спрямо приноса, но в организацията то ще е достъпно, ще е на 100% за членовете на организацията.